Аз ли почвам? Да. Добре, казвам се Александър Алексиев, занимавам се с кино, театър, актьор, продуцент и още доста други неща. 2004 година заминах за Съединените американски щати, бях на 16 годишна възраст. Имах своите причини и поводи да пожелая да напусна България, това е за друга лекция, друга тема. Бях на 16 годишна възраст тогава и майка ми и баща ми ме подкрепиха, помогнаха ми, финансираха тази моя мечта да завърша средно образование в Америка, за да мога да се приближа до моята най-голяма мечта, мечтата и първата ми любов и последна... Не, Нью-Йорк, извинявай. После е семейството след Нью-Йорк. Само да... Къде живееш сега? На Славейков. А, така. Няма да ви разказвам за този период, ще стигнам с Яна до Лондон. От 2014 до 2012-13 година аз не исках да чувам за България. Аз не исках да се прибирам в България, не исках да знам какво се случва в България. Не ме интересуваше икономически, политически, образование, нищо не ме интересуваше. Аз бях създал мой свят, исках да създавам моят си балон, в който аз да си живея. А в момента не може да ме изнесете от България и не бих искал моите деца, две дъщери имаме общи, със сигурност не едни, но би трябвало да са общи. Със сигурност мои, за негови не е. Да напуснат страната. Не, те имат тази свобода да правят свой избор и ако искат могат да отидат някъде. Да, в момента съм този човек, който е на 180 градуса и не иска да напусне територията на България, защото видях много потенциал, за който след малко ще ви разкажа. Но кажи ти две думи нещо, за да мога да продължа. Аз бях човек, който никога не искаше да напуска България. Аз винаги съм мечтала да бъда актриса в България. Така, да, може би трябва да кажа за себе си. Аз съм вече актриса, сценарист, режисьор, автор на книги и така нататък. На книга тя една. Но... това, което при мен преобърна нещата, беше това, че срещнах Алек. Аз ще дам малко повече кредит, отколкото ти на мен. Но така, любовта ми към Алек беше това, което всъщност ми отвори очите, че света е по-голям от България. И аз в един момент, както бях така привърженик на това да живея единствено и само в България, да се развивам единствено и само в България, реших, че благодарение на него е време вече да си отворя собствения мироглед и да отида някъде другаде. И тогава ние всъщност се събрахме да живеем в Англия. Скоба. Яна трябваше да дойде в Нью-Йорк 2011 година, май месец, с надеждата да я открадна и да я запазя в Нью-Йорк. Ни дадоха виза и имахме две опции пред себе си. Едната беше да се разделим, защото аз и тя някакси не вярвахме, че връзка между Нью-Йорк и София може да продължи много дълго. Другата беше да направи всеки от нас някакъв вид компромис. Компромисът беше по-сериозно при нея. При мен тъкмо завърших четвърта година актьорско майсторство в Нью-Йорк и мисля, дали ще съм в Нью-Йорк или Лондон, нямаше много голяма разлика, но не исках да се връщам в България, не исках да отивам в България, не исках да живея в България, не исках да работя в България. Яна тогава беше на 27, имаше вече всички възможни награди. Киноактриса, театрална актриса, беше работила и с Гърдев, и с Саша Морфов, големите ни български режисьори на върха. И всъщност тя трябваше да направи много по-голям отказ в своята кариера и в своя живот, да напусне Народния театър и да се премести с един... Млад човек. По-млад от нея, айде така да го кажем. Това беше някаква жестока авантюра. Аз сега, като се връщам назад, наистина се чудя с какъв акъл. Без акъл. Да. Така че ние отидохме заедно да живеем на място. Ние се познавахме много отскоро. И това наистина беше така доста рискова инвестиция, така да кажа. Да. Но пък се оправда, слава Богу, 13 години по-късно. Така, смятам, че това е било едно от най-добрите решения в живота ми, които съм взимала. Благодаря, да. То човекът греши, то в един момент така. Ние всъщност живяхме с Яна активно между 2011 година до 2017 година в Лондон. Между 2016 и 2018 стартирахме много чести пътувания между Англия и България. За мен лично това беше много ценен период, особено може би 2015 и 2016 прекарахме 12 месеца в България. Много важни месеца за мен и много по-трудни за Яна, защото ние не се виждахме 12 месеца, пък на нея се наложи също да живее в България. Аз си казах, че се виждаме от време на време. 325 дена не се видяхме, защото аз бях в 325 снимачни дни, имах два проекта, които снимах паралелно. Един филм Възвишение по романа на великия Милен Русков и паралелно с това един сериал за лекари. И също това бяха 325 снимачни суперактивни дни. Но какво открих аз в този период, особено в Възвишение, това е филм за свободата и филм за Стара планина. И открих Стара планина.
И Санчо Фин си каза нещо много интересно, че той е градски човек и не вирее в природа. Аз също съм градски човек, израснал съм в, по улиците на София, съответно и Нью-Йорк после. И в един момент открих, може би, българина. Или това, което някакси ми се струва, че трябва да бъде българина. Онзи българин, който не е псевдопатриота с баряка на колата, с татуировките и всичко останало, ами онзи обикновения човек, онзи човек, който някакси обича ближния, обича човека до себе си и е готов да помогне на човека до себе си. И чрез действията на тези хора аз почнах да осъзнавам, че всъщност това място има един невероятен потенциал и че аз се идентифицирам точно с такъв тип хора. По-малко говорене, повече действия за човека до теб, с любов към човека до теб, с емпатията. Това беше скоба. А, това беше скоба? Ти знаеш ли, че времето ни почти свърши? Знам, имам много неща, така да кажем. Това, което за мен беше така преломен момент, 2017 година, когато всъщност ние бяхме като семейство, защото сега и тук сме поканени в ролята си на семейство и на двама души, които живеят заедно и са преминали през този път заедно, е да решим оставаме ли в България или си отиваме в Англия. Наша дъщеря беше тогава приета да почне да учи там. Тя беше мъничка, но беше приета в много добро училище. Бяхме си капарирали апартамента, бяхме на морето с наши приятели и им споделихме за идеята, че имаме идея да направим един филм. Той се казва "До за щастие", вече е направен. И тогава тези наши приятели ни казаха, тази идея звучи страхотно, ние искаме да сме част от това нещо и ще ви дадем 20 000 лева. И ние казваме, о, вау, супер, добре, иначе оставаме и почваме филма. И сякато се замисля, това също беше едно такова много странно решение филма взето. Филма струва 1 300 000 лева, само да сложа решение. Частно финансиран, както Иван и Андрей, и аз като продуцент на "До за щастие" съм минал през процеса да си финансирам филм за 1 300 000, но 20 000 лева обърнаха играта. 20 000 лева обърнаха палачинката. И ние си казахме... Бяхме голи по Бански, да, с човека, който ни го каза. Това не знам дали това уточнение има някакво значение. Просто се случи на караваната. Да. Но тогава си казахме, почваме го. И ние наистина го започнахме. Октомври месец снимахме първите два снимачни дни на филма. След това продължихме януари. Но някакси това стартира цялото нещо. И веднъж стартирало, то просто не може да се върне назад, защото през този филм на нас ни се върна смисъла да сме в България, защото видяхме, че има смисъл човек да се занимава с смислени неща, има смисъл да се занимава с изкуство в България. При това не го вярвахме просто. Защото разказахме една история, която в крайна сметка направи точно това, на което се надявахме. Помогна на много хора, на много деца да спрат с зависимостите си и ние все още имаме връзка с тези хора, имаме си някаква наша статистика и това работи. И ако в това не някой не вижда смисъл, аз не знам в какво, защото всъщност при всички истории, които ние искаме да разкажем, ние правим точно това. Връщаме по някакъв начин надеждата на хората. До момента, за това, че... благодарение на филма на Яна "Доза щастие", имаме бегла статистика, че над 100-120 деца са спряли да взимат наркотици или са помогнали на свои... Мерси. Или са помогнали на друго дете да осъзнае, че тръгва по един много кофти път. С втория филм на Яна, само набързо минавам през киното, защото в крайна сметка с това се и занимаваме основно. Втория филм на Яна се занимава с темата за насилието, насилието в образователната среда, в семействата, тихото насилие, това е отсъствието на родител, един или двама, избор, в който изоставяш по някое дете, го оставяш на бабата и дядото да го гледа в някакво село и някакъв град. Пропаста между поколението. Този филм е превенция около насилието. И реално погледнато, 2017 година с Яна активно стартирахме. Ние преди това бяхме стартирали работа с различни фондации и организации, като "Заедно в час", които се борят за равен достъп до качествено образование за всяко едно дете в България. И подобни фондации и организации винаги са били част от нашия път и от това, което ние искаме да, някакси, да се идентифицираме с. Изкуството е страхотно, изкуството вярваме, че музиката, думите, театъра, киното и прочее, всичко може да, това може да спасява живот, това може да провокира чрез думите, които чуваме в текстовете, чрез картината, която виждаме, която ни провокира и ни предизвиква. И изкуството е един от начините, по които това нещо може да се случва. Вижте, България утре няма да е по-добре, другия няма да е по-добре. Не очакваме, че нещо ще се случи от днес за утре, но виждаме, че ако много хора инвестират своите усилия в дадена екосистема, било то детско здравеопазване, образование, прочее, ние ще успеем да направим адекватната промяна, за да може след 20 години,
или по-скоро, дай Боже, това място да бъде един наистина малък оазис. Аз го вярвам дълбоко, пак ви го казвам като човек, който не искаше да чуе за страната. В момента ме интересува абсолютно всяко действие, интересува ме политиката, икономиката. Яна даже ми се дразни на 40% от разговорите, които се опитвам да сформирам с нея, защото са винаги около политиката. Ти вече просто спря да говориш с мен. И да се виждаме, но този фокус ни даде на нас огромен смисъл и надежда. И си казвам, окей, ясно е, че не искам някой човек да се връща от чужбина в България, за да решава определени проблеми. Но това нещо на нас ни дава много смисъл да някакси да дишаме, да живеем, да можем сутрин да си гледаме децата. Това ни вдъхновява, това ни мотивира. И във всяка една професия, реално погледнато, това нещо мисля, че може да бъде интегрирано. Виждам, общуваме с много различни компании и бизнеси, виждам техните приоритети, какви са техните морални ценности, виждам, че едни служители, давам пример с... Видях Теси някъде, а Теси невероятен бранд, създаден от българи в Шумен, двама братя. Видях още в началото, преди много години, когато да си грин не беше модерно, те вече бяха грин в Шумен и виждам техните служители колко се гордеят с тях, дали са тези на поточната линия, дали са тези, които са в IT сектор, дали са тези в маркетинг, прочее и прочее. Имат някаква определена гордост, с която може да се идентифицираш с всяка една компания или с тези невероятни създателите на Dornamics, това са някакви джедаи на България, които можеха да бъдат на всяко едно друго място и може би щяха да намерят много по-лесно финансиране за това, което те искат да създадат. И в това, че тези хора са избрали да развиват това нещо в България, където е пълно с невероятни подобни компании и агенти. Това, което е... Да, ще взема повод от теб. Това, което е и наша много лична каза, и ние затова така много, много лесно се съгласихме да дойдем да говорим тук, е, че всъщност ние самите предприехме нещо такова абсолютно подсъзнателно, да връщаме наши близки приятели, които са много успешни в местата, на които работят, да ги връщаме в България благодарение на нашия пример и благодарение на начина, по който ние намерихме смисъла, и искам да ви кажа, че това работи. И е страхотно, защото все нашия балон всъщност става все по-голям и наистина вярвам, че тези хора, които се върнаха, те ще бъдат така една добра основа нещата в България да продължат в възходяща посока, защото ние вярваме, че те се движат в такава. И ще кажа нещо много кратко, виждам, че ни свършва времето. Не, това но... не е вярно. И ние сме двама, така че ме правя на повече, ще си вземе овертайм. Това, което знам, че е проблем за много хора, които живеят навън, това беше и наш казус, който ние решихме така в рамките на едно 7-8 минути, защото ние просто взимаме много емоционално и бързо решение. Знам, че нали, повечето хора доста време ги обмислят, но това, което мога да кажа от нашия опит, е взимам повод от Мира, с която говорихме в почивката. Тя ми каза, готови сме да се върнем, обаче децата ни живеят тук, учат тук и всъщност не искаме да им отнемем това образование, до което в момента имат достъп. Да, абсолютно си права, Мира. Обаче има една хубава новина, тя е много малка все още. Преди 5 години аз бях започнала различни инициативи с разни фондации, ходихме по училища. 5 години по-късно, след филма Диада, ние пак ходим, говорим с учениците и така нататък, но виждам една страхотна активност от някои от учителите и най-вече директорите на някои училища, които осъзнават важността на тези срещи, осъзнават важността на това, че децата трябва да общуват по друг начин, че трябва да бъдат обучавани по друг начин, че образователната система наистина има нужда от промяна. Тези хора ми връщат също смисъла, честно да ви кажа, защото това означава, че дори едни самоосъзнати личности могат да направят промяна. Децата, с които се срещахме, израснали под тяхното, така, под тяхното крило, бяха невероятно умни деца и ви говоря само за държавни училища в България. Така че надеждата, поне за мен като родител, наистина я има и искрено вярвам, че това нещо ще се развие по възможно най-добрия за начин. За нас, Мира, наистина най-важното нещо в нашия живот и това сме го научили от кръг от много приятни хора в България, предприемачески кръг. Всички те се обединяваха около най-важното нещо. Най-важната и най-голямата инвестиция е тази в образованието. И онзи ден Яна беше в 90-то СОУ училище в София Люлин, което е, може би, в момента едно от най-добрите училища в цялата страна. И това го казвам, цитирам по някакъв начин думите на моят близък приятел Траян Траянов, който е изпълнителен директор на Заедно в час, чието дете, едно от децата му беше в частно училище. И в един момент самата фондация вече беше интегрирала доста училище в това пространство. Директорът е визионер, една жена визионер наистина, която успява през годините с много-много засяване в момента дъжане и да преобърне цялата система. И всъщност Траян
от частното училище в близо до техния апартамент. В момента си кара детето до Люлин всяка сутрин, защото иска да му даде възможност то да се учи сред, сред най-добрите преподаватели, защото на края на деня ние какво помним? Помним учителите, не помним самия материал, помним тези хора, които са ни вдъхновили. И мисля, че колкото повече хора имат желание да вдъхновяват другите, толкова повече някакси ще успяваме да развиваме самото пространство и самото общество. И всеки наистина с много малко и почва от малкото и да учим самите си деца на емпатия, ние да си напомним едни на други за важните модели, важните неща. И просто пак ще цитирам, може би, Милен Русков, защото пък аз си мечтая за, за малко по-активно общество в контекста и на, и на политиката, в това да има малко повече хора, които да гласуват, в това да се върнат онези президенти, каквито бяха господин Петър Стоянов и господин Плевнелиев, а не този, който в момента се нарича президент и ни репрезентира, извинявам се, ако стане политически. Но Милен е точно за тези моменти, където ние ще успеем да бъдем смели и горди и ще имаме точно тези културни мостове, които Люси строи, които само и Офин строи, които ние се опитваме. Културния мост, образователния мост. И, както пак казвам, Милен Русков, цитирам възвишение, наша свобода от нас зависва. И завършва с Ибагва, което също е много хубаво. Това е роман, аз го цитирам, аз просто цитирам. Санчо каза, ние не боравим с нашите общи думи, боравим с думите на писателите и на драматурзите. Браво! Аз не знам дали... Бе, по темата ли бяхме горе? Yes. Не, защото Моника се Моника се тръгна. Иван и Андрей ги няма вече. А, тук е Иван. Да. Добре, да, да, приключваме. Ми, сега, аз казвам нещо за финал. Той до сега едно нещо не е казал, милия човек. Искам да ви кажа, че е страхотно това, че сте намерили, как да кажа, вашия път някъде тук, откъдето може да черпите толкова различни идеи, толкова различни начини на общуване и начин на живот. Но също толкова прекрасно би било, ако всичко, което сте научили, всичко, което сте преживели, го донесете в България и го дадете на всички хора, които имат нужда от него. Благодаря. Благодаря.